Неудобно ми е да питам, но ще го кажа. Прости ли сте? Прости ли сме? Можем ли ние, народът, да решаваме важните неща, от които зависи животът ни? Вие гледате проект Vox Populi, Народен глас. Един проект за гласа народен в няколко действия и едно основно питане. Може ли народът да решава сам? И трябва ли? Започваме с най-успешния местен референдум у нас. Над 90% от хората в Трън решиха, че не искат златна мина до града си. Някой каза, че хората в Трън са се прецакали. Как така някой не иска златна мина, за да си запазил природата? Чуйте аргументите им и сами преценете дали решението им е умно. Вие сте хората, които успяха с референдума в Трън. Представете ни се. Румяна Боянова се казвам аз. Родом съм от този край. И да, взех участие в кампанията за референдума. Това е чиста тръска природа! Аз съм Меглена Ангелова. Ти помагаш за раздаването на материалите за референдума? Да. Добре, ти си? Казвам се Борис Ангелов, компютърен специалист съм от София, родът ми е от едно от трънските села и участвам в кампанията в подкрепа на референдума в Трънско. Да, за чиста трънска природа! Аз съм Десислава Хормузова, филолог съм по образование. В референдума участвах, защото имаме къща на 150 метра, от която трябваше да започва хвостохранилище. А това няма как начин, не щяхме да изгубим къщата си. Какъв беше проблема в Трън и какво поискахте вие да решите чрез този референдум? Проблема в Трън беше появата на едно инвестиционно намерение за добив на полезни изкопаеми, с което гражданите не бяха съгласни и решиха просто че трябва да кажат своя глас по темата. И защото смятат, че имат достатъчно други ресурси, които могат да използват и защото ще ги загубят при евентуално реализиране на подобен бизнес там. По какъв начин бяхте заплашени вие като граждани на Трън? Природата щеше да бъде замърсена и то безвъзвратно с това дълго десетки години инвестиционно намерение. Също и водата, т.е. водата и въздуха, щяха да бъдат замърсени. От там това намерение криеше опасност за живота и здравето на гражданите в общината. Освен това се предвиждаха открити рудници с взривове всяка седмица, тотално замърсяване на почвата, изгонване на почти всички животински видове, защото при тези взривове няма животно, което да остане, а там е райска природа. Мога да кажа, че това е най-красивото място в България. Това ще бъде унищожено. Трябва да споменем, че при нас съществува и проблема с урана. Мина Злата, която те искаха да отварят отново, е закрита като уранодобивно предприятие през 90-те години. Но не само в нея има уран. Уран има на 150 метра в земята, почти навсякъде в Трънско. И това нещо щеше да излезе така или иначе на повърхността, особено при открити рудници. Така че можеше да замърси дори София. Ако по въздух това нещо тръгне, ще замърси и София. Ти как се почувства, като разбра какво имат намерение да направят с... Гневна. Гняв и непримиримост. Това бяха първите неща, които изпитах. Казах си, това не може да се случи. Няма как да го допуснем да се случи. Здраво!
Първото нещо, което направихме, е това да попитаме дали някой въобще знае и информиран за това какво ще се случва, за подробности около проекта. Нали, разбира се, първо човек трябва да се запознае с документи и реални факти, за да разбере вредно ли е, полезно ли е, какво предстои, какво се предвижда. Направихме това, както вече казах, бяхме шокирани още повече. Какво беше? Ами, вредите са ужасно много. Първо споменахме за наличието на уран, който е под земята, за предвижданите открити рудници, които да се правят, което ще извади този уран на повърхността. Местността ще стане радиоактивна рано или късно. Запознахме се с документи, които басейнова дирекция, това е институцията, която отговаря за водите, е писала за проекта, т.е. че всички подземни, надземни речни води ще бъдат трайно и необратимо увредени, ако се реализира този проект, което също ни шокира. Шокира ни, че след такова становище отново продължава тази процедура. Без референдума нещата вървяха натам, че всичко щеше да се случи без мнението на хората. И всъщност за колко време, въпреки спънките и всичко, успяхте да го направите референдум? Ами, 3 месеца. Всички бяхме единни. Преобладаваше мнението, че не трябва да се отваря мина в Трънско. Да, имаше известни опасения. Беше възможно 10 дни пред самия референдум пак да бъде подменена датата, поради недостатъци на документи или процедура. И това щеше пак да отнеме от тази енергия на хората. Но всеки даваше всичко от себе си, кои повече време, кои по-малко. Но победата е на всички трънчани, нали, които излезнаха и дадоха гласа си. Смисъл, това беше важно. Всеки да излезе и да каже на какво. Слава Богу, благодарение на тях, всички успяхме да информираме хората как трябва да гласуват. Всъщност, вие по какви канали ги информирахте? Лично си говорихте с тях или да, местните медии или как? Личните срещи са най-важни. Да, за чиста трънска природа! Защо смятате, че хората не са питани и не използваме референдума като средството да си решаваме проблеми? Може би механичните проблеми са заложени в законодателството. Първо въпросът трябва да се зададе по един сложен начин. В повечето случаи объркваш повечето хора. Той трябва да бъде зададен от конкретни лица, визирам кмета или общински съветници, или от инициативен комитет с доста голям брой подписи. Какъв беше задължителният? 10% е задължителният, 5% е, който влиза в общински съвет и общински съвет решава. И след това този референдум може да бъде атакуван от най-различни лица. Тоест съществуват доста препятствия по пътя, до който да се случи даден референдум, които с течение на времето отнемат доста от енергията на хората. Твоето мнение, защо не ни питат? Моето мнение е, че въпреки, че в член 1 на Конституцията пише, че властта произлиза от народа, всъщност партиите и въобще управляващите не биха искали народа да решава. Но все пак народът решава. Има начин това да се случи. И тук идва въпроса, може ли народът да взима решение наистина? Достатъчно ли е умен, достатъчно ли е подготвен народа, за да взима такива решения? Това, което ние видяхме на референдума в Трън, да, категорично народът може да взима решение. Какви съвети бихте дали на хората, които по места биха искали да си кажат мнението и да си решат някакъв въпрос, а пък те първо ще срещат спънки или вече са срещали и не им се е получило да направят референдум? Вашите съвети? Ами, първо, добре да се информират относно цялата законова процедура и никога да не се отказват, независимо какво предстои да преминат.
се предавайте, ще падате, пак ставайте, бъдете един и ще успеете. И работа, много работа. Един референдум е работа. Трънско е нашето кътче, нали, бащина земя, пък България е нашата страна. Затова, нали, ние нямаме друга държава, ние за нея трябва да се борим. А трябва да се борим да решим всички тези работи, за да не се борят след това с тези проблеми нашите деца. Твоето дете е за тебе. Ти какво й казваш и какво й обясни, когато работехте за референдума? Че нещата трябва да се случват, че трябва хората да бъдат информирани, трябва хората да могат да си изказват мнението и трябва те да решават своята съдба. Аз смятам, че всеки човек в качеството си на гражданин трябва да има кауза, за която да работи. Не казвам непременно да се бори, но обикновено работата е борба, нали? Нашата кауза е ясна и защо ние бяхме категорично решени да не допуснем това място да бъде съсипано, но всеки би могъл да има кауза. Няма малка, няма голяма кауза. Всеки трябва гражданин да има своята кауза и да си я отстоява. Обаче в хората в България има една апатия и има едно много неприятно усещане за безпомощност и че тук е така и нищо не може да се направи. И ние така си мислехме и оказа се, че няма такова нещо. Когато хората се информират и когато го почувстват като кауза, те стават като юмрук. Непобедим, буквално. Всеки гражданин може и трябва да има своя кауза. Друг е въпросът дали може да я отстоява и дали му се дава възможност за това. В Трън хората показаха, че знаят конкретно какво искат. Ясен казус. Едни хора си харесват природата и искат да си я запазят. Това е ясен казус. Искаме да сме бедни, но да живеем на чисто. Щом така им харесва, нека така да бъде. След рекламите ще ви запозная с европейските тенденции при референдумите. Сега това е на мода. Вие гледате проекта Vox Populi – Народен глас. Представям ви кратка европейска справка относно референдумите на Запад от нас. Дали пък европейските граждани не са по-умни от нас, питам се често. Просто те обичат сами да решават тия важни работи, от които зависи живеенето им. Например, в Швейцария през 2014 са проведени два референдума. Първият предлага абортите да не се финансират от здравните осигуровки, а да се плащат лично от майката. Швейцарците не са съгласни с предложението. Вторият, наречен антиимиграционен, е против свободното придвижване на работници между Европейския съюз и Швейцария. Референдумът е прият. Швейцарците не ни искат и го решават това с вишегласие, референдум. Така решиха и не знам дали може да се спори с тях. Колко сумни швейцарците, като знаете, че през 2016-та там решаваха дали искат пожизнен доход от 2500 франка месечно за всички граждани, независимо дали работят или не. И познайте как гласуваха швейцарците. Швейцарците гласуваха против и не поискаха да взимат по 2500 франка, за да се почесат по темето и да си живеят живот. Тие са като нашите с златната мина в Трън. Не искат лесни пари. У нас какво би станало, ако някой предложи референдум? Всеки да взима на калпак по 2000 франка, примерно. Това ще е най-успешният референдум. Така да се каже, колко от нас ще кажат, а не, мерси, предпочитам да си работя, да си печеля и да си храня честно изкараната пенсия и да си храня семейството. Сигурно николко човека няма да направят това. В този ред на мисли, продължавам да питам, прости ли сме и трябва ли да ни се дава възможност да взимаме важни за нас решения сами? Имам с кого да споря по въпроса. Трима сценаристи, виждали си, които вярват много в способностите на народа ни и правото му да решава сам. Може ли народът да решава? Просто чек въпрос към трима влъхи, най-умните хора в държавата, тези, които правят конспирациите. Народът,
хубав ли е, тъп ли е, умен ли е, въобще да му дадем ли правото той да си измисля тема, въпрос и да решава. Да започнем с най-хубавия, господин Сиромахов. Значи, ако този въпрос го беше задал във времето, когато с тебе бяхме деца, да кажем някъде 81-2 година, отговорът беше ясен. Не може. Докато сега вече, ако наистина това, което живеем, го наричаме демокрация и не сме лицемерни в наричането на демокрация, на обществения процес, в който живеем, би трябвало да може. Народът може да е глупав, елементарен, ракия и прасе и повече нищо да не иска. А откъде предполагаме, че политиците, излъчени от същия този народ, ако народът е тъп, изведнъж те ще са по някакви мъдреци? Те са функция на народа. Те са функция на народа. Тъпия народ ще избере тъпи политици. Мъдрия народ ще избере мъдри политици. Но в крайна сметка той трябва сам да носи отговорност за решенията си, а не да ги оставя извън себе си. Ето сега да кажем, на мен не ми харесва, че англичаните ще излязат от Европейския съюз. Не ми харесва Брекзита като идея. Обаче хората го искат. И вероятно имат сериозни основания да го искат. Не ми харесва, че Тръмп е президент на Съединените щати. Обаче хората го искат. И вероятно имат сериозни основания да го искат. Така че преди да хвърлим обвинението народа е тъп, народа за нищо не става, той е негоден, трябва да се замислим какви са причините за едно или друго решение. Кой би могъл да решава според теб, Мартин, ако не народа, ако не хората, които избират? Защо сме избиратели? Защо ни наричат суверен тази френска дума? Ама кой друг? Този отговор е... Съм отговаря си този въпрос. Този е риторичен въпрос. И кой друг да реши? Аз пак не разбирам ти какъв отговор очакваш. Някой друг, кой друг, извънземни? Народът винаги решава. Може да му се пречи, може да създават правила и условия, в които той реално да не може да изрази волята си, но рано или късно палачинката се обръща и народът решава. Исторически примери колко щеш. Дали ще са 5, 100 или 500 години, няма значение. Накрая народът винаги решава и някой го отнася от тия деца пречи. Ако приемам, че вече беше успешен вашия референдум, вие щяхте ли да участвате във властта? Има едно нещо, което се нарича експертиза. Искаме да изберем умни хора, но пък умни хора не се явяват в политиката. Защо вместо да организирате референдум, вие просто не участвате във властта? Не организирате партия или някой друг? За нас властта не е самоцел. Ако беше самоцел, да, вероятно щяхме да участваме като някаква партия. Нали, излизайки с скромното мнение, пичове, ние сме ужасно умни и сега ще влезем и ще правим, и тия тапата ще ги сменим ние. Не е това идеята. Идеята е това, с което започна ти първият ти въпрос. Хората трябва да решават. Да поощрява ли народа, нацията в нейния устрем към допитвания към самите себе си? Да поощряваме ли групи хора, отделни по отделни въпроси? Ние да ги поощряваме и да не ги поощряваме, хората искат да им се чува мнението. Дали ние ще ги поощряваме или няма да ги поощряваме, местни референдуми вече на доста места се правят. Хората започват да усещат, че няма да мине така, няма да стане се някой друг да решава вместо тях. Може тия процеси да ти изглеждат сега плахи и все още неоформени, неумели. Обаче това е една вълна, която е тръгнала. На този референдум излязаха 3 милиона и половина души. 3 милиона и половина души смятаха, че е важно да си кажат мнението по този въпрос. Аз имам обаче към вас едно много ясно послание. Аз смятам, че народът е глупав. Специално българския народ. Споем всякакви рискове с това изказване, не е провокация. Аз смятам, че българската нация, въобще ако съществува нация като компактна маса, тя е глупава. Наистина не знае как става и наистина не знае какво да стане. Можете ли да бъдете оптимисти в тази посока или по-ще кажете не обиждай народа, ти си глупав народа не е? Дай ми пример за умен народ. Какво означава умен или глупав народ? Не, кажи кой народ според теб е по-умен от български? Значи аз ги деля на два типа. Женския народ и мъжки народ. Женския народ не знае какво иска, мъжки народ знае какво иска. Примерно, убеден съм, че гърците са мъжки народ, защото знаят за доста неща. Смяташ, че гърците са по-умен народ от български? Между другото, да. Мамо. Извинявам се, че ви засягам. За теб народа е някакво митично същество, като Годзила и Биолан, или това е някакъв общ разум. Вижте, съществото народа. Нямаме много доказателства емпиричности, че народът е умен. Той непрекъснато бърка някъде нещо. Ма народа не е нещо, което не се промени или да е нещо, което е такова сковано. Народа са хората. Значи, ако една държава работи за повиши образованието сред децата,
народа след 20 години ще е друг. Аз, по мои наблюдения, ние имаме такава тежка историческа съдба и народа ни е на няколко части. Нали? Едната част на народа ни е, която е живяла по времето на социализма и е била зряла и тогава тя влачи тия окови в съзнанието си. Нали? Някой друг да й казва, да е страх да взима решение. Хора от нашето поколение, които оцелиха прехода, са по-скоро политически активни и са склонни да правят такива неща, като референдум, да издават пред парламента, като ги прецакат, да измислят друг начин да победят системата. Така че тая част от народа... Трета има ли? Има още две, според мен. Следващата са децата на тия деца са малко преди нас, които се формираха по времето на мутринските години, когато нямаше никакви морални стойности. Или стойността беше, който е по-отракан и по-ербап и по-нагъл, успява. Обаче в момента расте едно друго поколение, което е между 18, над 18 години, между 18 и 25, да речем. Една огромна група от тях са наясно какво искат, знаят къде са проблемите, имат желание да участват. Просто трябва да има превъртане на поколението и тези хора, които сега растат да вземат властта. Аз знам защо Мартин смята, че народът е глупав. Защото, пич, ти с такива хора общуваш в предаването си. Ти си избираш само такива събеседници, включвам и нас в това число, разбира се. Даже малко се стреснах, като ни покани, но ти общуваш предимно с такива хора и на базата на това се съставя дето, че всички са тъпаци. Има и нещо. Може да се оправдае все пак. Да. Аз се общувам с закъсали хора. Много от тях са закъсали, защото са глупави, но други не са. Нещо много тъжно се случи, Мартин, за което аз не знам дали да ти благодаря или да се разплача. Ти, нали, каза, че български народ е тъп според тебе. Много. Значи ние българи ли сме с тебе? Ние тъпата и ти. Сме. Значи ние сме много тъпи. Не, че аз извинявам. Значи, ако ние това го говориме на хората и обясниме, че ние сме тъпи, а и те са тъпи, тогава по-добре да спрем камерите, да угасим осветлението и да не хъбиме ток. Да отидем да пинем нещо. Да, не, остави да пинем. Ако ние сме тъпаци и всички са тъпаци, тогава това е някаква безсмислица. Мисля, да, няма смисъл да продължаваме. Ти си прав. Да. Добре, да смекчим малко. Извинявам се. Може би тъп не е най-правилна дума, но наивен. Ами добре, ама не мога да кажеш, тоя народ е тъп, тоя народ е умен, тоя е страхлив, тоя е смел, защото не е точно така. Наистина, това, което и мен леко се чувствам обидно, че в Полша, да кажем, протестират постоянно и то протестират за принципи. Не протестират за дигнаха ни винетката с 2 лева, свалиха ни бензина с 16 стотинки, а протестират наистина за принципи. И Румъния също, огромни протести. Обаче, това е нещо, което започва да се случва и тук в България. Тръгнало е. Няма как да спреш, ще видиш. И тук не е въпрос народа колко е наивен, колко е... Народа в един момент сам вижда, че има смисъл нещо да се размърда, нещо да направи. А ти си наивен и тъп, откъде на къде го казваш това сега? Ясно сега, той Мартин затова ни е поканил. За да се гаври с нас. Аз мисля, че вие сте обречени на самота във вашия опит за интелигентно решаване на проблеми. И от това? Значи, ако наистина това, което ние правим, е такива разговори да водим, успеем по някакъв начин да събудим в хората идеята, че може би не всичко е загубено, може би нещо зависи от тебе, тогава, значи, сме си свършили работата.